и през забавяне на темповете, с които се развива родната икономика. Поради стопяването на българската нация, високата цена на този негативен феномен се заплаща от всички нас. От години на селскостопанският сектор в страната не страда от недостиг на квалифицирана и на неквалифицирана работна ръка. Икономически ресурси, като селско-стопанската земя, например, остават неизползвани, което не позволява на икономиката ни да разгърне своя потенциал. Икономическите и социални фактори в страната ни не спомагат за увеличаване на темпото на растеж на населението, което има и пряк негативен ефект върху запазването и развитието на българското културно наследство. Обръщам се към вас, като към братя и сестри българи, със следните молби. Правителството на Република България да направи всичко възможно за премахване на всички бюрократични пречки пред етническите българи, които желаят да получат българско гражданство. Всички държавни и общински земи, с изключение на тези включващи исторически местности и национални паркове и резервати, да бъдат раздадени на етнически българи, които искат да се завърнат от родината си. Правителството на Република България да елиминира всички ненужни лицензи и бюрократични процедури за регистрация и управление на фирма, което ще предостави възможност на по-предприемчивите и завръщащите се етнически българи да реализират своите бизнес идеи и да не желаят на гърба на данъкоплатците. Ползите от един подобен ход биха били големи и за останалите български предприемачи. Надявам се, че чувството ви за дълг към България ще ви мотивира да приемете предложените от мен идеи или да предложите алтернативи на тях, които биха били